Покажи ми сега на мене ти как се прави, как се прави салата. Я покажи. Давай, как? Така ли натиска съм, нали? А, така. Добре, добре, достатъчно. Сега? Сега какво? Мама каза, мама е началника тук на салатата. Я съм началник. Ти типа на всичко си началник. Слушай, още малко. Мама, не е чушки. Нямаме ли малата бъркана?